И здравейте, че ме гледате, аз съм Дивака 576 и този клип го снимам в 11 часа и 9 минути и това означава, че е през нощта. И сега тук искам да отворя този Epic Chess и да видим какво ще ми спане. Както видите, 17 епика и да продължаваме с отварянето. Фриз! Ей, нова карта. 3 лайтинга, които никога няма да ми трябват. 5 уича, добре. Това е много добре. И 8 поезона. Бога на карта това нямаше да се падне. И пускаме годен там. Както знаете, ми спадна Грейвярд. Това е странно, никакви пари. Отчаян съм. Аз мислех, че ще ми даде поне 300 за кеш. Ама... Отворих фриловете тук. Имаме нова карта. Фриз. Ей. Това е моят дек, както знаете, Грейвярд с Торлео. Ще трябва да спираме. Торлео нещо друго. Да, скелетони са 10. И имам хакнатия сър на Клаш Роял, новата версия. Както виждате, не съм 8 лева, това ме отчаива. Нова България съм. Много хора лепнах. Кръст вече не е последния. И нашето не е последния. Сигнали се, брал. И тук някакви дегове трябва да изобретим. Защото оно ме всъщност този свеч искам първи да го подменищата 2000. Так искам да изложа вече дека, но е твърде рисковано. Защото си е перфектен и така. Даже може да махна Валкирията скоро, ако че ми стане 3 левел. Той ще стане де. И като го направя 3 левел, после ще ми иска 10. И комбинацията ще ми е Witch. Комбинацията ще ми е Witch, Wizard и пускам Witch от когато имам 10. Стават ми 5, събирам малко докато почти ми до колата. Пускам Wizard, не. Искам това. Джаента пускам Wizard и готово. Исках да ми се пан. Ако сложи панец. Много скъп дек ще стане. Не знам. Просто. Служи вече тук. 546. Аз пък не искам принц в дека. Но прекалено рискован дек. Силата в този дек ще е само дефенс. Само дефенс. Пускам само дефенс и да че е малко трудно. Защото дек не е дефенс. Като гледам този дек е много атакуваш. Трябва нещо за дефенс, нещо. 400, малко е. Лайтнинг втори леоне. Махай себе. Нещо. Чакайте малко вас, като... Аз като сложа Giant няма ли да е по-добре, извинете. Аз като сложа Giant няма ли да е по-добре. Кажете. Да или не. И ако спра клипа, съжалявам, защото верно може да нямам памет, защото не съм трил скоро клипове. Дай го дем. Мога да поднова тия да са ми
7 лева. Чакам да ми станат 7 или 8. Да ги сложа местото на някакви... Не. Аз елитки не мога да работя. А какво? Пускам един фаербол, пускам му и че елитките си заминават. Грейвярда не исках да ми спада, исках айсве, за да го сложа тук. Дека ще да стане толкова силен, че можеше и никой да не ми го спира, ама... Разбира се, Ангел трябваше да ме прокле и да ми спана айсве. Аз спана айсве, Грейвярд. И сега ще изиграем един тренинг на бързо. Да има поне някаква битка. Едно клипче 10 минути би трябвало да е 2 гигабайта. Добре, и имаше битка поне. Съжалявам, че момче по време на битките, но трябва да се фокусирам в битката. Това беше тренинг. Нека първо свираме да учи и след това за гревито. Гревито пак си върши работи първи. Аха. Поръхме да ви честа. Радвам се. Допълнителна карта при... Увелича, разбира се, 54 карти. Cards 1. Това го махнаха с 2 vs 2. Еми, хора, това беше всичко този клип. Надявам да ви е харесал. И чао, този клип ще бъде качен утре. Трябва да е точно в 11 часа. Ако не точно в 11 часа, ще съжалявам, ще е некъде към 11:30, там 12. Ако не качен тук, ще спя още. Но няма да е възможно, защото аз принципно си лягам в 12. Така че, да. И това беше всичко от този клип. Надявам се ви е харесал. Но преди това искам да ви кажа, че можем някакви клипове да четем коментари. То е сега студент. И да. Така. И това. Ако напишете по един коментар, не предизвикате нещо, примерно. Не знам каквото и да е. Аз ще се опитам да го направя. Така че да. И както и да е. Абонирайте за този канал. Дайте палче отгоре, което се пада някъде. Ето тук точно под клипа от лявата или дясната страна. Съжалявам. Както свърши училище, малко съм шантав. И да. Харесайте този клип. Абонирайте се за канала. И аз бях 576 и